какви бяха тези помполити и на оня свещ се чудя, какво търсеха тези хора там. Но това бяха хора, които не бяха уважавани от екипажите. Да си говорим откровено. Аз също не съм ги уважавал. Четяха си романи, обикаляха по чехлички, горе на мостика гледаха как се вади трала. Това бяха хора, които нямаха никаква морска подготовка, нямаха работа там. И на такава неправда, дето никъде няма. Аз вземаше заплата колкото капитана, без да носи никаква отговорност. Аз, като отидахме, ме избраха за председател на профкомитета. Изготвяме менюто, какви продукти ще се купат, какво ще се прави. Обаче той е помполит, нещо заяли с мене. А той е бил биш полковник някакъв. И ми дигна мерника, обади се веднага по радиостанцията. И капитан Кулински ме извика и вика: Попов, аз вика, сега ще го правя, обаче с твоя характер следващия път, ако не съм тук, ще издухат. Да го знаеш ти нещо. И това бяха помполитите. Знаеш какво бяха за нас помполитите? Куфар, бе. Куфар, който го слагаш и нищо не прави. Помполита даже и под вахта не даваше. Под вахта, значи на 24 часа, 4 часа той е длъжен да дойде да работи на рибата, независимо, че е доктор. Те бяха търпиите на кораба. Това е ненужен баласт на кораба си бяха, направо. Партийните секретари на кораба, дето бяха. Брат ми, и той се ме питаше, те с помполите какво правят? Да викам, ти знаеш, че пък брат ми е пеец, локомотивен машинист, от първия си работен. Да викам, един началник гара бил, бе да еба неговата мама, вика, той помполит ли бе? Вика, те от София до Бургас, разбираш, от всякъде, на всяка гара го биеха, разбираш. Го направили помполит. Много ги мразех. И защо най-големите хрантутници на парахода? Сега ще ти разправям пак един случай. Давай. Да. Баш на скумрията, на многото работа, звънявам по телефона на помполита, викам, капитана каза да слезеш долу на подвахта. Пиша доклад за международното положение. Казвам аз на Герган, мамито му да еба ще го убия, ако сте. Много ги обичаш, да, много ги обичаш. Абе какъв доклад ще ми пишеш за международното положение, бе? Слизай долу хората, нали, за той си помполит да ги организираш, като помполита, като слезе партиен секретар, нали, малко да вдъхне. Той пишал доклад за международното положение. Ако искате, ми вярвайте, една сутрин снехме се от база и това, минералната вода се стои отпред на полубака. И на другия ден ще се раздаваме, знаеш то колко даваха по една-две касички, то газирана вода. Не, тогава имаше в шета газирана вода. Там се пи преварена водата, е морска вода. Ами ти пиеш вода, ама то зато и после на моряците и забити им толкова са здрави. Защото в тая вода се едно, че дистилира, няма нищо, няма соли, няма абсолютно нищо. Преварена вода, морска вода. Тя и водата не достига, на Атлантиците не достига вода. Там сме се къпали на 40 дни веднъж. Нормално. Белето чаршафа веднъж 10 дни така, после го обръщаш, после главата ще мине към краката, няма вода. И аз сутринта към 4:30-5 часа, чувам, че се трака с минералната, газираната вода. Показвам се, гледам го нашия Вълчанов помполита, си пълни в една чанта, краде от помполит. Веднага на капитана ръвиш, звъня му, той сънен, викам, капитан, ела да видиш, какво става, кой има, за кого му будиш? Ела да видиш, викам, помполита какво прави. И Герган къси по килоти, и като хукна надолу, обаче го не се усети, като хукна, той го стигнал го долу вече в моряшкия канежел. Той, доверено му лице беше един от помощник тралмайсторите, едно Добри се казваше, Добри. Да, при него ги носи. И аз чувам, оле майко, Герган го стигнал
долу в той, вика, като му изпрах два емрука. Гега не си го подаваш. Ама той влезе, вика, и се заключи. Как ще крадеш, бе? Ти помполита като ари да е някой моряк, да отиде, простено му е, да кажеш, че си открадне. Защото имах един случай, беше огняр при мен, бях на Лазурен бряг, беше огняр. Стана помполит. Защо стана помполит ми? За да си види краката, щеше да ме връща в България. Аз викам, бе, гледай да не ти плува шапката. За помполита. Значи една вечер бях си пинал и съм на вахта и отивам в салета, където са, но нямаше вече, 12 часа нямаше хора. Хладно, климатика си работи там. Легнах си там на дивана и си оставям по навик, нали, като легне човек с очила, си оставя очилата настрани. Но бях на не повече от 2 водки, да кажем. Нямаше и 2 сигурно. Оставям си на масичката очилата. Събуждам се след около час и половина някъде и викам, ади ще отида додолу да погледна пак компресорите как са. Пипам по масата, нямаме ги очилата. Навсякъде обърнаха и няма. Викам, не съм пък и пил да кажеш да съм ги изтървал някъде. Изчезнаха ми очилата и на другия ден вървя като слепок из кораба. Това ме гледа цял ден и нищо не казва. И чак над вечер ми минава помполита, нали, и вика, ела малко при мен горе. Отивам при него, вика, ети очилата, още един път ако се случи такова нещо, значи свършил си. Връщаме очилата, обаче това е гавра с личността. Викам, сега ще има контраудар. Дебна го, той пък цял рейс събираше риби, ходи, понеже сме хладилно-транспортен кораб и си отбира най-готината риба, прави солени риби, голям майстор на солените риби и любител. Носеше тиники и тук вкъщи, нали, да си зарежда домочадието. И набутвам му в едни тамбури там, където са трюмовите, му набутвам коритата с риба наредена, осолена. И минавам с една гумена ръкавица пълна с нафта и във всяко корито по един пръст само да църкне. Така трябва му на едно корито му трябва 2 капки нафта и цялата замина, всичката замина. И оставих го така, нареди си след това в тиники, запои си капаците. Тиникиите може да са отгоре запоени, обаче вътре е леш. Да помни за очилата. Значи за тях важеше това правило. Тия руснаците имаха гатанка за тях. Що е помполит? Помполит ета ночью спит, днем отдыхает. През нощта спи, през деня си почива. Той нищо друго не прави. И ако може да скара някой на кораба, това му е работа. Помполите... Имаше хубави хора, които се стараеха да бъдат между капките, да вървят и към едната и към другата страна, но имаше и които демнаха много и ама антисистемата ако паднеш между тях. Или в тяхното полезрение да не им харесаш нещо. Втори рейс няма да направиш или... Освен, че няма да направиш, можеш да попаднеш на друго място. Това е вече... Но имаше и хубави хора. Просто стояха, не сега да... Те от друга страна, може би те да не правят втори рейс, пък защото нищо не правят, може и да не са направили втори рейс, не ги знам. Как са забогатели? Много хора, например, хващат риба без да има отчет за тая риба. Това е един прост пример. Значи, никой не те знае днеска какво хващаш. Ти по радиостанцията може да се приказваш 99 работи. Значи днеска, примерно, са хванати 5 тона цаца или пък там сафрит или 20 тона скумрия. Това нещо е безотчетно. Никой не го знае. Къде се продава и колко се продава. Къде се продава? Какви продукти се купуват? Да кажем, спираме в Ямайка, бананите, портокалите, доматите са или колко си лева. А по-надолу, да кажем, и вървим, нали? В някой друго пристанище два пъти по-евтино, нали? И това се правиха такива шашми, особено с продажбата на рибата. Това беше нещо страшно. Качвайки се на кораба, прибраха ни, се спомням тогава, с граничните паспорти. Те бяха специално такива моряшки паспорти, сини. И капитана ги заключи в корабната каса. И като излизахме на брега, ни даваха паспортите.
а ни даваха едни такива временни удостоверения, че еди кой си е член на екипажа на еди кой си кораб. Усещаше, че сме така хора от другата страна на желязната завеса. Спомням си, че зимата, мисля на 91-а, аз си спомням, че бях си оградил кръгче датата на избора на президент. Тогава избраха Жельо Желев и след около месец излязохме за да заредим. Тогава си спомням, че пристигайки митничари или граничен полицай казва: спокойно излизайте, няма проблеми, пасава даже не ви трябват, защото вие вече сте държава с демократично избран президент и спокойно си вървете из града. Аз се радвам, че не се замаих по някои партия, да стана да се правя на някакъв лидер с политика или с някаква партия да ме издигне, да стана и аз Апаш Пенчо. Никога не съм бил Апаш Пенчо. Който дойде, съм приварва да краде. И който е бил по-голям дял, на време се бандира. Се чупи, да не го гепат, това е. Къде осъди океански риболов? Аз се съдих океански риболов 10-11 месеца, като бяхме арестувани. В Олфиш Бей, Китовия залив. Поради неуредени търговски... А как става това арестуване? Как ни арестуват? Как? Идва шерифа, морската полиция, идва, дава документ, казва: стоп, тук заставате и няма да мърдате. И нас закопчаха, арестуваха кораба. И 4 месеца бяхме арестувани в Лагос. Арестуван беше кораба. Защо? Ами неуредени сметки тук, пристанищни такси, то вече беше разруха цялото предприятие. Не се знаеше кой го управлява. Имаше някакъв синдик тук. Бяхме арестувани, не така? Бяхме арестувани. Това е най-смешната история, която си спомням. Много добър електромеханик. Скоро беше се оженил. И сега като го фанат тези спичовете, вика: сега женати, пасян съм, там колко беше. Тя сега, тя сменила Чернокия. Аре бе! Други, един соба, друг джевджек. Сега с Рус. Гледа, какво човек се замисля. Не прибирам се, какво заговори така една седмица, не прибирам се. Взима един колон, широк такъв, и слага си в найлон, двоен найлон плик, цялата вълта, която има, завързана, всукана, защита, пришита, сложена в широк колон, взима си една чантичка с най-важните работи за него и скача. Коста, къде е? По едно време го гледаме с морска лъжа, заградим точно в Китовия залив. А Китовия залив къде е? Намибия, не знаеш? Юго-западна Африка. Там той ще се прибиле. Викам: ще издат морски лъжа, свалихме лодките, спасителни лодки, взехме го, прибрахме. Къде ще да ходим, майно? Викам: аз майно, така да успокоявам го, фиркаме. Топло беше, не беше, нали? Не зъзнеш. Топло. Къде? Сега се прибира. Викам: дей така, дей подтикове, електромеханик си, човек. Дей така, викам: голяма работа. Как ще се прибереш от тук? Виж къде сме на карта. Знам. Къде сме? Посочи. И от тук как ще забравя? Сега отида до брега, до пустинята, оттам става фанил кола и със самолет. И дрехи, ще си купа, нали, имам първи викам. Събрах ги аз, той като беше там чалдисан. Събрах и казвам: викам, момчета, ако някой още един път го избазика, виждате, с по-лабилна психика, ще ме принудите за първи път да направя рапорт и да ви изгона, викам, на собствена разноска. Ако ви е удобно, ще ме принудите.
Просто оставям на произвола на съдбата, никой не се интересува от нас. В посолството ходихме в Лагос българското. Хората ме посрещнаха там, те до третия месец не знаеха, че има арестуван кораб български. Той мародер, дето беше капитан там на кораба и ни крадеше от порциона, не беше се обадил там, че сме арестувани. И ни представя, като ни писна, към мангижите ни бяхме ги получили, тогава направихме първото дело в Намибия, в Walvis Bay, чрез един представител на ITF International Transport Workers Federation, представител, беше бял, нали? Поп, мистер Свен. Влезахме във връзка с моряшки синдикат Бургас. Дадаха ни указания как да постъпим така, че да не излезем престъпници. Все пак аз съм българин, аз не трябва да правя престъпление спрямо държавата си. Мизерия абсолютна. 4 месеца ядахме само боб и леща. Капитана беше крадлив помияр. Върнете се, не спирайте машините. Ние искахме да спираме там, да дигаме стачки, не знам какво. Съдихме ги. В Намибия, спечелихме делото. Това стана около 10-11 месеца. Въртилешки. Спечелихме делото. Те сега да напримамят, пратиха една малка част пари, да кажем. Там пратиха едни пари. Те взеха в една кинта. Ако трябва направо да говоря, поразвеселиха се, потърсиха и жени. Да, но тогава пък вече се говореше и за спин. И те знаеха, че това е една изключително опасна болест. Аз също им говорих. Искаха гаранция от мен. Един идва и пита: доктор, чувай сега, вече не издържам, слизам на брега и отивам там. Ти знаеш, червените фенери, обаче искам да ми кажеш сигурно как мога да се предпазя от спин. Има един сигурен начин, ама не знам дали ще ти хареса. Той е веднага. Кажи го бързо. Казвай този начин. Ми викам простен начин. 2 презерватива, един връз друг и никаква любов. Той никой не го знаеше спина тогава. А пък и спина преди 6 месеца разъраш и като ти е паднал пердето, никой не го признава и спин не признава. Даже с 2 кълъфа презервативи не става. Отиваш и изобщо не се замислиш. Още първата вечер, като слязахме на брега и отидохме в едно така много интересно заведение да пием по биричка, веднага към нас се пресламчи един сутеньор и се опитва на смесица от езици да ми обяснява. Всъщност разбрах, че той ми предлага момичета много ефтино. И аз го питам: колко годишна бе? Той вика: 13 годишна. Викам: как 13? Той: имам и по-малки. И ние се поживяхме. Дори има някои хора, които бяха и на хотел. Отива се спи, разбираш. Който успя. Някой успя. Ако намериш хубава кака, естествено. И така нататък. И вече ай се появим в България, други ще ги вземем в България. Надо сега ги взимат. Върнете се, парите ва чакат на летището. Дойдохме, ни пари, ни дявол. Още ги взимат. 11-та година ги взимат. Аз съм да вземам още. Плюс това след това спечелихме всички дела, не само навън, но и в България. Нали? Се определих чрез експерт, който отиде се развой в Кенселов, не само за мен, за много други, които са като мен, и направи съответна финансова експертиза. Сложиха съответните лихви, като ги съдих. Имам лихви до еди са коя година, 80 и колко хиляди лева, а пък сега са вече над 100. И съм сигурен, че ще ги взема. Преди да умра, защото те ме чакат да умра, но няма да умра. Напук няма да умра. Твоето обяснение, що се разпадна океански риболов? Твоето лично обяснение. Защото има много лапачи, що? Ако да се разпадне. Сега, чии са сградите на океана? Да задам аз обратния въпрос. Те сгради на кого са? Къде отидаха парите от нас? А ние печелихме много. И не плащаха трохи. Въпреки че печелихме много, наистина печелихме много. Къде отидаха парите? Това беше толкова доходно предприятие. Това беше, не знам, вие сте, ние долу-горе сме връстници с вас. Знаете какво струваше килограм скумрия тогава? Yeah. Или килограм червен карас, който сега го няма никъде вече, не? А сега отиваш 3,50, струва 1 килограмче от тая постната скумрия. 4 лева е хубавата скумрия. А тогава ядяхме без пари. Това си беше едно рентабилно предприятие, което никога нямаше да влезе вътре. Никога. Държавата
трябваше да сложи ръка. Да не се пипа нищо. Те можеха спокойно да си ги навършат тези кораби. Да ги навържат там, бе. Не то спратили там по чувствак, он еди къде си, он е какво направил и те ги експлоатираха корабите без да ги поддържат. Плюс и те парите потънаха в държавата някъде и Океански риболов като завод, като предприятие или каквото, те останаха без пари. Парите не оставаха в тях, те отиваха горе. Да се говорим истината. Аз поне тъй мисля. Не знам, не съм вървял по техните пътеки на парите, но не знам. Нещастие е голямо, но е хранил много народ е хранил Бургас Океански риболов. И е развел много семейства, да се говорим в интерес на истината. Но човек винаги трябва да гледа напред. Айде да не се оплакваме сега, как сме сега, защото българина винаги като говори и почва да се оплаква сега, че такива пенсии, че то е било, че деца казва здраве да има. Трябва да се гледа напред, да сме живи и здрави. Каквото било, каквото сме си поживяли сме си. Морето дава, но и взема много от живота. Не е океански само, морето поначало взема много. Както и на времето е вземало. И по време на Колумб и на Магелан, предполагаме, било така. Аз сега да имам възможност, сега съм готов да се кача. Без пари. Не искам пари. Не е така заради романтиката. Кога ще се кача на един такъв пак голям параход от Персийския залив, да отида в Англия, да отида в Италия, да разтоварвам в Пакистан, в Индия, в Шри-Ланка. Кога ще отидеш? Сега, ако някой да мога да се кача, само за романтиката.